започнем с един въпрос. Що е сценично поведение? То е част от актьорското майсторство, разбира се, но не е актьорското майсторство. Естественото общуване с публиката. Това е за мен сценично поведение. Да се научим да общуваме, да даваме правилната информация чрез гласа си, чрез тялото си, чрез жеста си, чрез очите си. А не просто да застанем на сцената, да хванем стойка за микрофон, да затворим очите и да кажем, аз го преживявам вътрешно от мене. Така по-добре. Да, не, ма, аз говоря с вас. Другото е, умеете да внушим на аудиторията нашето послание. Именно да внушим, да я убедим в това, което говорим. Бе. Защото в противен случай е хубаво, ама не е достатъчно. Това е сценичното поведение. Това е една нормална сцена, тя може да бъде сега кръгла, правоъгълна, пари не там. Дали го на средна, лява и дясна част. Чисто физически. Дали го на предна и на задна. И от тук вече следват и още първо вид. Ще помисля, че това е ненужно. Така е, научим и аз. Нали? Всъщност, нужно е, защото когато излезем на сцена, трябва да имаме понятието за това къде сме и какво правим. Често пъти може да видите изпълнител, който пее ето тук от тази страна сам. Непонятно защо, като че ли там няма хора. Или свършва песента си тук. Освен това имаме аванс сцена. Господата от Франция, тя знае по-добре от мен френски, вероятно. И знае, че аванс идва от френското аванс, т.е. пред. Но каква може да бъде тя? Тя може да бъде, ако в много театри така е изградена, може да бъде като за модно дефиле, може да бъде всякаква. Въпросът е откъде започва аванс сцената. Тези червените неща, които съм поставил там, са монитори за звук. Ако ги имаме на сцената, значи колегата ни, тон режисьор, ни е направил комфортната зона. Защото тук вече нямаме физическа аванс сцена, имаме само ето тази сцена, имаме монитори, тогава аванс сцената ни е зад тях. Защото ние излизаме от комфортната зона, ние вече сме пред сцената. Тази сцена се определя и от осветлението също. Защото там е най-доброто осветление. Тук вече, ако загасим, ще видите, че аз съм в мрак. А там ще не видите, че виждате дървна, че аз съм на сцената, а сега съм на аванс сцената. Добре, обаче нямаме монитори, както е тук. Аз съм на аванс сцената, защото съм излязъл вече извън комфортната зона и можем да направим микрофония. Тоест всичко, което е направено, което говорихме, е съобразено за това място, а не за това. Да, между другото, има още един момент с аванс сцената. Това е, когато нямаме, т.е. да го допълня този момент, когато нямаме монитор, имаме in-ear монитор, т.е. слушалки. Ето това се случва. Излизаме напред и там вече ни е аванс сцената. Въпрос, кога започва изпълнението? В момента на обявяването. В момента на обявяването. Аз съм скрит. Че трябва да се настроя. Не мога да излезе на сцената като моряк далечно плаване и да ви запея някаква лирична песен тук, след това да стане някакъв много и да изитърна пак моряк далечно плаване. Напротив, аз трябва да ви подготвя още с излизането си. С първите стъпки трябва да ви е ясно дали ще бъде весела, тъжна песен. Дори ако трябва да почне зад кулисите, по същия начин, аз трябва да излеза, да се подготвя да излеза в образ. Имаме различни варианти на излизане на сцената. Може да излезем отзад, може да излезем централно. Това зависи от сцената, която имам сега. За да почне нормално изпълнението, изключваме вариантите, които се разхождаме, пейки още зад кулисите. Аз препоръчвам важните неща да ги кажем в центъра на сцената. Ще демонстрирам. Приемаме, че почвам, ще излезе ще запея, след като чуя музиката в центъра, излизам тук. И ето тук, пред всички в център, си казвам това, което имам така. Първи поглед. От тогава вече трябва да развивам какво ще правя. Мога да почна от тук, от най-отзад. Ако песента ми иска да съм напред, да ходя и още, и още, и още. Имаме варианти. Да бъде, тъй като трябва да обърнем, казвам ви, внимание на публика в ляво и дясно. От тук, след като съм си казал първи поглед, важното, написали са ми втори, аз тръгвам към тези тук. Въобще не внимание. Идва прибив. Мога да ви спея тук, а мога да тръгна към тези тук. Тя се сърна. Всички ще бъдат уважени. И трябва да завърша в центъра. Освен всичко останало, ако завърша тук, това какво? Мога да завърша тук. Ако имам някакъв танц специален, измислен, който да
намираш след, който аз отивам там футбола, падам, умирам. Когато трябва да се върна тук, за да се поклоня на всички. Гледайте ме внимателно. Станал се тук. Изпял съм си първата част на песента. И тръгва наляво. Изпял втората част на песента. Тръгва надясно. Разбира се, без да падам, без да се върна. Изпявам си трета част нещо. И се връщам тук, за да си свърша песента. Кой може да каже какво направих? Сменях ли микрофона на ръката с микрофона? Кога и как? Когато не говорих. И тръгвам надясно. За да си кажа другото искане, другите приказки. И тръгвам наляво. Защото когато говорим, пеем и правим някакви неща, публиката започва да гледа тук. По време на пеене може да се случи точно ето това нещо. Да се случи нещо. Да ми избяга микрофона. Някъде да чуете само половината приказка. Защото аз сменям акценти. Това е просто препоръчам. Паузичка, сменяме. Тоест на фраза. Следва въпрос, какво правим, ако сме на стойка? Как и режисьора, педагога, ние сами сме си казали, не можеш да ходиш на ляво, дясно микрофона стои на сцената. Ама трябва да обърнем внимание и там и там. Какво правим? Ще се обръщам там. Около микрофона, не около врата. Защото има разлика, ще се изгубят, няма да чуят нищо. Сега искам да ви обърна внимание на жеста. Що е жест? Не може да кажа. Движение, ръцете. Движение на тялото, ръцете и лицето, което какво? Показване. Носи информация. Да. Така. Има ли тогава движение, които не са жестове? Естествено, че има. Щом така се обръбва с информация. Въпреки, че те са, т.е. и носи информация, която се предава по визуален път. Жестовете могат да бъдат ниски, средни, високи. Изключително високи. Според това какво ми правим. Но, според моя скромен опит и препоръки, които съм виждал и чувал, не препоръки на изпълнение, които съм чувал, препоръчвам. Жестове над нивото на лакът. По 20 метра до това не се вижда. Да ни говорим, че ти погледнах какво показвам долу. И загубихме визуален контакт, което е... Няма смисъл, ние се случи да правим контакт. Тоест, ето тук сега ние не губим визуален контакт, а аз си виждам и ръцето, освен че останало. Тук и аз не ги виждам. А тук вече съм много по-спокоен. За още по-голямата публика трябва да бъде по-широки, по-жестовете, за да се виждат отдалече. Та ви си каква е песна, може да стоите така. През цялото време, това също е жест, също означава нещо. Поглед. Какво правим с погледа? Контакт с публика. Можем да пеем с затворени очи. Можем за определени моменти. В определени моменти. Трябва да е оправдано. Не можеш да пеем цялата песен с затворени очи, ако е оправдано. Много важно нашето поведение на сцена да стане навик, да стане нещо, което знаем и можем. Защото при стрес ние свършваме към това, което знаем. Ако ние нищо не знаем, съвременно към нищо. Ако знаем нещо, имаме навици съвременно към нея. Всеки може да забърка. Никой не е идеален. Малко са тези, на които можем да кажем, че са, даже нямат, всеки прави някакви неща, и, в които бърка. Трябва да се научим да гледаме публиката и да общуваме с нея. В един монолог, каквото е песента, не можем да говорим на всички през цялото време. Знаете ли кой е най-големия страх на човека? Да говори пред хора. Хората ги страх май повече от това, отколкото смъртта. 73-6% беше, а 71-2% беше от смъртта. Защото като умреш, някой те оценява. Защото си жив и кажеш нещо. Тоест има който оценява, но няма да разбереш, че са оценили така или иначе. Малко хора могат да скачат на тази сцена да спеят песен. Искам само да обърнем внимание на края на песента. Поклон. Какво е поклон? Аз го добавя, че поклон е част от песента. Защото не можем, както казах, морята вечно плаване излиза, пее за някакъв мускетар, нещо много галантен, много кавалер, много галантен, и се поклоня така и излиза. Няма как да се случи такова. В смисъл, то се случва често всеки ден, но това не е нормално. Тоест, ако един поклон, не една крачка назад, преди да се обърне с гръб. Поне една малка крачица.
тук в случая този, аз почна да тръгна с десния просилен. Може една крачка и тук да се обърна. Разбира се, ако оттам излизаме, не е нужно. Просто вече сме дали профил. Защото не показваме гръб на нужно. Трябва да е оправдано. Мога да се обърна, за да ми направя някакъв акцент. Обаче, просто да върна там и да си пея. Ако често пъти може да видим някой да пее с гръб. Защо? Кому говориш? Обърна се там и говориш. Кому? Ето така да спиш е много по-въздействащо, колко отичаш и скачаш по сцената. Просто трябва да измислиш какво правиш на сцената, да го обосновеш. Това се включва анализ на текста, измислене на жестове, вътрешната мотивация. Ти кой си в песната? Какво пееш? Кому я пееш? Ти участник ли си и само свидетел, разказвач на тази случка? Значение всичко това нещо. Браво! Благодаря ви много!